Сварете свинските ребърца във вода и бира 10 минути. В тава сложете нишесте. Овалите ребърцата в нишестето. Разтопете маслото в тиган. Запържете ребърцата 5 минути от двете страни. В същия тиган запържете лука, нарязан на тънки ивички. Добавете гъби, нарязани на филийки. Една чушка, почистена от семките и нарязана на тънко. Вземете предпочитаните подправки. Овкусете на вкус. Подредете ребърцата в тигана. Сложете клончета мащерка. Налейте бира. Гответе под капак 20 минути. Налейте доматен сос. Изплъкнете зеления лук във вода. Нарежете наситно и поръсете ребърцата. Задушете още 20 минути. Меки са и много сочни.